Добър вечер, скъпи колеги и гости, скъпи радиослушатели. Не за да удължавам очакването, позволете ми преди това да поздравя всички вас с утрешния ден на радиото. Светът утре отбелязва деня на радиото не като памет, не като напомняне, като празник. Радиото, което се смята за една от най-големите постижения на цивилизацията и което направи общуването между хората съвършено различно. В крайна сметка, без радиото нямаше да има нито телевизия, нито интернет. И Гулелмо Маркони, когато през 1901 година пуска първия сигнал безжичен от източния бряг на Нью-Йорк към западния бряг на Великобритания, не случайно първия сигнал, който излиза, прелита над океана и поставя началото на радиоизлъчването, е SOS. Спасете нашите души. Визионер е бил Маркони. Та честит празник утре, честит празник и за 85 годишнината. А сега, както чухте, Общественият съвет получи три достойни предложения за голямата награда на името на Сирак Скитник. Зад всяко от тези предложения стоят личности и екипи, допринесли не само през 2019, но и през изминалите години за създаването на силни програми, обществен престиж и доверие и международно признание за БНР. От името на Обществения съвет благодаря наред колегите за тези предложения. Но наградата е една. И нашето решение е тази година тя да бъде личностна. За един журналист и дългогодишен програмен ръководител, който тази година отбелязва 42 години работа и отдаденост на радиото. За колега, вградил знанията, уменията и таланта си в изграждането на модерното радио в България. За неговата взискателност, непредубеденост, високи критерии, професионализъм и вярност към обществената мисия на БНР. Но и заради огорченията, трудностите, преодолените изпитания, болката и белезите, които той и много от вас, от нас, носят и които са част от съдбата ни и от тази необяснима любов към старата къща, към нашето радио, която ни кара да си тръгваме и някак неизбежно да се връщаме в него. Като съдба, но и като знак за надежда. С решение на Обществения съвет, носител на голямата награда Сирак Скитник за 2019 година е Мартин Минков, програмен директор. Господин Мартин Минков, програмен директор на Българското национално радио. Уважаеми гости, уважаеми скъпи колеги и слушатели, тази вечер се оказа много специална за мене и простете вълнението ми, но наистина в последните дни на моя професионален път в след 40 години в Българското национално радио, получаването на най-голямата награда на Националното радио, Сирак Скитник, приемам с дълбока признателност и благодарност. Топлите думи на госпожа Константинова, европейското лице на нашата медия, остават незабравими за мен. Благодаря на уважаемия Обществен съвет, благодаря и за номинацията на Радио Бургас, който има специално място в сърцето ми. Какво друго да кажа? Радиото е мой живот. Но трябва да гледаме напред. Пожеланието ми към вас
Извинявайте, просто ръката ми е слаба. Вълнението е обяснимо. Не. Тежка е царската корона, така е. Нищо, това не е царската корона, това е слабостта на ръката. Съжалявам много. Щупеното носи щастие. Просто да. Дай Боже, аз искам да погледнем напред, да пожелая на вас, колегите, с които сме работили години назад, тези, които вие продължавате напред, пазете най-ценното, което имаме, доверието на слушателите. Тази стара къща, която обичаме, нека бъде крепост на свободното слово, на плурализма, да бъде кръстопът на многопосочните гледни точки в нашето общество. Желая ви с много здраве, да имате успешна работа през следващите 85 години, а след тях и до хоризонта на времето. Благодаря ви!